Арменската апостолическа църква Свети Йоан Евангелист в Добрич е една от 13-те арменски църкви в България. Тя е еднокорабна с стабилни каменни основи и с две правоъгълни апсиди. Според древно предание, арменците, където и да се преместят, първо построяват училище, след това църква и накрая дома си. А най-ранното писмено известие за арменците в Хаджиоглу Пазарджик, днешния Добрич, принадлежи на хърватския учен Руджиер Бошкович, който през 1762 година отбелязва, че в града има богати арменски семейства, обитаващи големи и добре обзаведени къщи. Духовността обаче е водеща за тях. Намираме се пред Арменската апостолическа православна църква в град Добрич. Тя се казва Сурб Ованес или на български Свети Йоан. Това е, може би, най-стария християнски храм в града ни. Построен е през 1830 година. Приемаме, че през 1830, защото един арменец пътешественик е минал през това време и отбелязал в пътеписа си, че е имало новопострена църква. Разбира се, не е тази сградата, тя е изглеждала по друг начин, с дървена конструкция. Тази църква два пъти е горяла през руско-турските войни, най-напред през Кримската, 1854-56 година. И след като е възстановена, пак е опожарена през 1878 година, по време на освободителната война, когато около Добрич и в Добрич се водят много кръвополитни сражения. А след това арменската общност с доброволни пожертвования, като пари, като труд, започва да строи този храм. Извикани са майстори и архитект от Италия. И е построен храма в този вид, в който виждаме през 1886 година храмът е готов. Но е осветен 8 години по-късно и тогава е направено и предверието. Паметника, който е вдясно от нас, това е най-големият дарител на арменската общност, Каприелян. Има и една плоча в една от залите, където пък са изброени и другите дарители, големи дарители. Имаме надгробни плочи, някои са писани на арабски с арменски думи. Това е пространството около църквата. А в Божия дом се влиза през голяма врата. Касата, рамката и ключалката са абсолютно автентични, добре запазени и поддържани повече от 100 години. Ключът също е оригинален. Една интересна история, свързана с построяването на църквата. Църквата носи името на Свети Йоан Евангелист и това е неговата икона. В деня, преди да се започне строителството, двама от църковните настоятели сънували неговия образ и решили, че това е знак да изберат това име. Тук посрещаме нашите големи църковни празници, като Рождество, като Великден, а Вартананци през февруари. Вътре в иконостаса също има камък. Това смята се, че първият камък при построяването на църквата. Скоро сме ремонтирали олтара. При разглобяването на тази конструкция бяха намерени няколко икони, които преди години, не знаем точно кога, може би преди 70 години, са били затворени в това пространство след Богородица отзад. Реставрирали сме ги и скоро ще намерят своето място в църквата. Иконите са много добре запазени и изключително ценни е мнението на експертите. Върху едната от тях е изписан образът на Богородица с младенеца, а в долният десен ъгъл ясно се вижда и годината, през която е рисувана – 1859. Църквата е изградена от италиански архитект и италиански майстори. Нещо забележително, нашата църква е с два балкона, което не сме виждали в арменски храмове в България, а аз не си спомням и в български храмове да има два балкона.
Единия служи, когато има хор по време на литургия. А другия, ние в момента го приспособяваме за нещо като малък музей и библиотека с църковната и друга литература, която ни е оставена от поколенията преди нас. Вътре храмът грабва вниманието на посетителите не само с оригиналните изображения на светци, рисувани през 19 век, но и с акустиката си. За съжаление, общността ни намалява през последните години. През 1940 година общността е наброявала близо 800 човека. Но след връщането на Добруджа към България, част от арменците се изселват в Румъния при свои роднини. След това, през последните 20 на години, знаем какви са проблемите. Населението застарява, младите отиват към големите градове или в други държави. Въпреки това, църквата си остава важен културен и духовен център на арменската общност в град Добрич. Истински вярващите продължават да почитат тук своите светини и, придържайки се към словото на своите първосвещеници, получават духовна сила, за да търсят, да намират и да вървят по пътя на праведните.